Фирмата Трейси професор Николай Михайлов, ръководител на катедрата пътищи транспортни съоръжения в факултета по транспортно строителство в Университета по архитектура, строителство и геодезия в София, организирали са представяне на катедрата пред абитуриентите от Димитроградската гимназия Свети Свети Кирил и Методий. Представянето, по време на което са показани възможностите за кандидатстване и записване на кандидат студентите от български происход в България, е било на 29 май в помещенията на гимназията.